Здравейте всички, аз съм Готика47 от VoodooHS TV и в днешното видео благодарение на Ardes.bg ще направя ревю на още един процесор на AMD, а именно Ryzen 7 2700X. Този процесор е втора генерация и включва Zen Plus 12 нанометрова архитектура. В него има цели 8 физични и 16 логични ядра с скорост от 3,7 ГГц, които достигат до 4,3 ГГц под натоварване. Освен това, той ползва и Precision Boost технологията, за която ще говорим малко по-късно. Имате 16 МБ L3 кеш памет и максималната консумация на процесора е 105 Вт, което го прави доста по-економичен от сегашния ми процесор. Токата му е M4, така че внимавайте дали процесора е съвместим с дъното, което ползвате или смятате да си вземете. Още в началото на клипа искам да ви кажа какви са всичките циркуляции на компютъра, който ползвам за това ревю. Процесора най-вероятно го знаете, AMD Ryzen 7 2700X. Видеокарта е Nvidia GTX 1060 6 GB, Aorus версията. Това е много странно за четене. Дъното е на Gigabyte B450 Aorus Pro версията. Дъното е 8 GB DDR4 на Kingston HyperX Predator с скорост от 2933 MHz. За охлаждането на процесора ще се грижи Be Quiet Dark Pro 4. Сега нека бързо скочим в Cinebench, където ще получим резултати, които вие може да сравните с вашия процесор. При теста забелязах, че той свърши много бързо и резултата беше 1793. За сравнение, процесора в моят компютър е Intel Core i7-5820K, който е оверклокнат на 4,5 ГГц и резултата беше само 1295. Пуснах тест и на другия ми Ryzen 1700X, който не е оверклокнат, но може да гледате видеото за това как се оверклоква горе в ляво. И да, при него резултата беше 1529. След това свалих и преминах към Geekbench 4. Там резултатите бяха 4582 за едно ядро и 23402 за множество ядра. В сравнение Ryzen 1700X достигна 3709 и 19270. Порано споменатата i7-мичка изненадващо показа 4959 и 22519, но все пак е оверклокнат много яко. Порано ви казах, че скоростта на процесора е между 3,7 и 4,3 ГГц и използва Precision Boost. Ако просто гледате клипчета в YouTube, клока ви ще падне, защото не ви е нужен, а ако случайно отворите тежка програма или игра, клока ви ще се повиши на максималното ниво, което е възможно. Оставих Hardware Monitor да върви включен през цялото време, докато правих тестовете си, и използвах IDA64 да пържа процесора на 100%, като максималната температура, която стигнах, беше 79 градуса, а средно се държахме към 64. Имайте и на ум, че охлаждането, което ползваме тук, е много сериозно, така че стоковото най-вероятно ще се представи по-зле. Като стана дума за стоковото охлаждане, хубавото е, че този процесор си идва със собствено охлаждане. То за жалост не е при мен, но направих проучване в нета и забелязах, че той изглежда супер яко, може да се кустомизира, като сменяте цветовете на различните светодиоди или да ги спрете напълно. И най-важното е, че охлажда процесора достатъчно добре, че да го ползвате без проблеми. Стига, разбира се, да не мислите за оверклок. Това видео няма да говоря за оверклокване на процесора, но ще ви кажа, че той използва AMD Ryzen Master, което е много яка програма. Отново ще ви напомня да гледате моето видео за оверклокването, защото програмата е супер яка и много лесно, ако сте начинаещи оверклокъри, можете да разберете перфектния оверклок на вашия процесор. Може би се чудите как се представя той в игрите и защо все още не съм показал никакъв геймплей. Реално преди няколко седмици направих ревю на тази видеокарта, реално на тази конфигурация, което може да гледате отново, като цъкнете удивителната горе в дясно. Да, направих ревю на видеокарта на този компютър. Там има точни бенчмаркове с кадрите. Така че да, може да отидете и да ги видите там, също да гледате супер якото ревю на видеокартата. Реално не смятам, че на пазара в момента има игра, която да изтормози този процесор, освен ако не е супер неоптимизирана. Сега нека изброим всички готини неща в този процесор. Precision Boost се справи много добре да балансира клока и температурите на процесора, така че ако не ви се занимава с оверклок, то е много лесно решение. Просто не трябва да го пипате и процесора ви се клоква и ендърклоква самичък, което е супер яко. Идва със собствено охлаждане, така че ако имате по-нисък бюджет, можете да ползвате просто охлаждането, което идва с вашия процесор, а не да се чуете дали трябва да давате още 100-200 лева за по-сериозно охлаждане. Същото то охлажда достатъчно добре, че да нямате проблеми, освен ако не оверклоквате. За оверклока пък можете да ползвате по-рано спомената програма AMD Ryzen Master, която е много добра за начинаещи, е супер лесна за ползване и всеки път, когато компютъра ви забие, настройките ви се резкат, така че да, супер як. Като цяло AMD Ryzen 7 2700X е сериозен процесор, насочен към хора като мен, които играят тежки игри, обработват видеа, искат по-бърз рендър или пък по време на стрима пускат бот, няколко различни програми за чат, донейшни и какви ли не други неща, самата програма за стримване и като цяло сериозен мултитаскинг. Също кога оверклокнат, ще постигна още по-високи резултати и може би рендъра на клиповете ми ще е много по-бърз.
Като цяло може би се чуете дали искате AMD или Intel и честно казано не мога да ви кажа точния отговор. В момента производителността на процесорите и цената им е горе-долу еднаква, но всичко зависи според вашия бюджет и ценови диапазон. Ако пък се затруднявате при избора си, винаги може да се регистрирате в нашия форум, към който ще има линк в описанието на този клип, където може да зададете въпросите си и ви гарантирам, че ще получите няколко отговора от различни хора. За финал искам да ви кажа, че може да закупите Ryzen 7 2700X от ArdesBG от линка в описанието на този клип за 729 лева и ако ползвате промокод PACTA ще получите 3% намаление. Ако пък високата цена ви плаши или просто имате по-нисък бюджет, можете да разгледате другите предложения от AMD Ryzen серията в сайта. За финал, както винаги, искам да ви задам един въпрос. Какъв процесор имате вие и кой смятате, че е най-добрият процесор за цената си в момента на пазара? Това беше всичко, благодаря, че гледахте и както винаги, бай-бай!